Здравейте хора! Аз съм Мартин и сега ще играем на Тревадор България. Нека да започваме. Една обикновена игра ще играем сега и да видим дали ще завладеем България или ще ни завладеят нас. Ами, тук сега плаваме Диана някакви. Аз съм Син, казвам се Марко, тук съм се написал Марко в играта. Ще намаля да не чувате звука. Ето така. Айде, изтеглихме държавите, градовете. Така, две сериозно. Аз съм най-зле хора, не съм зле. Аз съм направо ужасен на тази игра. Но да играем заради вас. Играем заради вас, хора. Те малко ще усилим. Играем заради вас играта. Да, отидем на територията. Гати, човек аз. Каквито да ме заводи от лявото ясно ли иска? Няма стане номера. Няма ти стане номера, мой. Няма ти стане номера. Колко милиона? 8000 милиона. 165, сериозно? Аз ли съм най-зле? Пак аз съм най-зле, хора. Ех. Значи... Гледайте. Те завладят териториите. И така седим си и не завладяваме нищо. Гати нещо с вас. Гледай го ти с цялата си наглост. Сериозно. Добре. Добре, хора. Добре. Окей. Айде, сега тебе едно хубаво ще обградим и така. И така ще обградим, както ти нас обгради. Така, там ще сложим. Ще обградим едно хубаво зелен. Нищо. Пак го обградихме, то го гръмнем, да го пръснем. Две и някоя. Добре. Супер, бейби. Я ще, аз съм на ход. Я ще, аз съм на ход. Айде, тук да ти гапне. Ще обиколим, момче. Ще обиколим, момче. Не там, ба. Гледай. Нещо. Поне вече сме втори, 1800 точки. Два часова. Сега. Добре. Така, бейби, така. Сега са мислих, че 0 часова. Ужас. Направо ужас. Така. Айде, готови сме хорица. Ние сме равни и 100 тук пред мен. С тая тук, Диана 2011. 2011 ли е родена? Кога е родена? Ще на 6 годинки играе. Умна. Кога се каже? Айде, играйте. Който избранителен е архитектурен стил. Кидне. Сега. Айде. Ох, мамо. Пламен 87, добре. Атакуема. Коя е злодията на Алфред Хичкок, роден
Не го знам. Водолей да кажем. Лъв. Аз не ги знам. Че съм аз трябва да ги науча. Кой футболист е наричан феномена? Как няма го знаем и той. Колко от изброените са песни Майкъл Джаксън, Бад, Трилър, Секс Бум, Хало? Две, сериозно. Тя съм много зле, бе. Сега ако ма гръмна, то ще им път ужас. Какво може да се среща 32 пъти в човешкото тяло? Ребра. Зъби. Сори, хора. Гръмнаха ма. Ужас. Ужас. Ние сме много зли. Поне я видим кой ще победи. Аз съм за червения, дай червен. Само че няма да е той. Защо е потънал океанският лайнер Титаник? Ето, първото сблъсква се с айсберг. Удря се в подводна скала. Тия са много зли. Сблъска се в айсберг. Зато и са умрели. Все пак зато и са умрели от измръзване във водата, които са паднали. Коя столицата на Испания? Мадрид, да, Мадрид. Бърках се. Мадрид. Аз ги знам тя. Айде, поне изгледаме. Така. А кой герой от американските социални комедии? Майта Бейли. Алф, да, Алф. И аз Аватар. Алф, да. Майта Бейли. Много ма кефиш той. Май зеления тук ще превзим България, ама... Кой е авторът на Хамлет? Пушкин. Шекспир. Да, бе. Аз съм много тъп. Пушкин. През коя година е сформирана групата Размърсит? 1989. 1970. Той го знам, нещо съм такова. Този човекът мен е долу горе написал зеления. И аз ще го напиша. Само че 1989 ще го напиша. Ако бях в играта. Червения губи. Съжалявам, червен губиш. Съжалявам. Връщете в разлогизма като муха без глава. Без крака. Да ги бяха дали тези въпроси на мене. Какво е латинското име на създаде Костите Веренико? Ето го. Корма Барисе. Да, него. Гръмна го един път да го изчиства там, че няма излизам. Ме интересува. Дайте. Сокът на кое растение лекува рани изгарени язви? Алоe, да. Гръмни го целя. Който изброените имена е било предишно име на град София. Сердика, бе! Тя не знаят нищо. Сердика, аз... Край на играта. Ние последни. Съжалявам, хора, ама ти стана. Вижте на кое място сме тук. И сме така, водим всичките, защото са с 0 точки. Мене са ме избрали тук да вода 1500. Генко. Тук има ли някакъв Симеон? Симо? Айде, оставя го. И това ще бъде за този първи клип. Надявам се да ви харесал. Няма как да ви е харесал, като сме толкова зле. Какво е това? Да, благодаря. Благодаря, дай ми мечето. Искам мечето. С този меч, хора, ще може да удряме където си искаме, дори и територията ни да ни опира на това място. Аз преди мислех, че той нищо не е. Нищо не прави, ама сега...
Kad знам, че прави нещо, те ще бъде. Ще го използваме. Еми, това ще бъде, хора. Надявам се да ви харесал как губим, как ни убиват, как ни трепят. И това беше за този първи мой клип на Тревадор България. И казвайте на какво да снимам. Ще снимам, мога да снимам на Майнкрафт на телефон, на компютър, на Counter-Strike на компютър, на Mortal Kombat на компютър, обаче 100 пъти ще губим, 100 пъти ще губим. Аз съм стигнал там до някъде. Само губя, това само губене. Еми, чао, хора. Чао, наистина чао.